Толкова е добър, че чак изглежда нереално силен, коментираше публиката, обсипала 7 километра по протежението на трасето. С второ време бе Христо Стоилов, но 4 минути 1 секунда и 960 хилядни не беше достатъчно за среброто в общото класиране и тази награда бе за Гвоздейков, като Георги бе победител и в А6. ...23 секунди бе разликата след финала между Полонов и пилота от Евроком Рали Тим, а Стоилов бе само на 7 по-назад. Милчо Стефанов бе пръв в Хикс-3, а заради проблем с турбото Тихомир Златков изостана пети в общото подреждане, като стана пръв в Хикс-4. Георги Белчев с Клио успя да се вклини пред Стоян Станчев и грабна купата в Н3. Наско Божилов е 8 в генералното и втори в Н3. Петко Петков стъпи пък на третото стъпало в класа, а втори в А6 е Христо Парашкевов. Въпреки масления теч, но с отлично каране при второто изкачване, Иван Шопов оформи топ 10 в общото класиране и взе среброто в Хикс-3. Многострадалната му конкуренция Пейчинов не можа да вдигне глава от технически проблеми. Скъсан маншон след първият манш, проблеми с скоростите и съединителя във втория го сринаха чак 12-ти. Стефан Стоев пък взе първото място в Хикс-2, следван от Веселин Недевски и най-добре представилият се пилот на домакините Мирослав Йотов с Тойота Корола. Малко не достигна на варненеца Галин Ямболов да стъпи на стълбицата. Под аплодисментите на колеги и публика, Катя Стратиева е първа в Н2, изпреварила Тодор Тодоров от Етер Рейсинг и Стоян Щарев с Фиат Палио. Олга Стоянова е 20-та в общото подреждане. Зад двете дами в Н2 останаха Димитър Димитров и Тодор Тодоров с Citroen Saxo. Макар че Росен Русев отстъпи на Ники Йовчев в генералното, варненецът отнесе купата за второто място в А5, а другият пилот на Форд България Иван Проданов е първи в Хикс-1. Зад него са Светло Ковачев от Стара Загора и вторият в Хикс-1 Стефан Стефанов. Чак след тях остана Сашо Антов с малко изпреварил Краси Кандиларов и Калин Чечев. Миро Маринов е с 240 хилядни пред сина на Стефан Георгиев Венци. 33-ти е напусналият Евко Рейсинг Стоян Емануилов. Вторият манш Драгомир Друмчев се представи по-добре и удържа атаката на Божидар Цветков с Опел Кадет. Златко Златев с Шкода Октавия оформи Н3, следван от двамата местни – Димитър Минчев и Иван Иванов. Наследникът на Стоян Диков, Николай и Добрин Борисов също останаха в класирането, а след незавършилите се записаха Васил Николов и гръмналият турбо Костадин Щерев. Ами, по принцип всички знаят, то не е тайна, че това е едно от най-хубавите състезания в България. Много харесваме някои от пилотите. Лично на мен това трасе ми харесва страшно много. Просто приятно съм изненадан от това, че имаше толкова много публика, 15-20 хиляди зрители. Също и пилотите, които участваха, бяха много. Трасето е перфектно. Радваме това, че виждам много млади момчета в съдийския състав. Искам да му благодаря нещо, че има възможност да организира такова хубаво състезание. Дай Боже да го организира и за напред. Миналата година като че ли беше пробния камък, сега през тази година нещата изглеждат даже малко по-добре. Да, наистина перфектна организация, според мен. Перфектно трасе. Това е едно от най-хубавите трасета в България. Мъжко трасе, силово, кораво. Трасе, за гащите, както казваме ние. Просто асфалтът е перфектен. Няма забележки. Мислиш ли, че може още нещо да се подобри? Все пак това състезание има 25 годишна история.
Според мен хората в Корея си полагат неимоверни усилия, за да направят нещо повече и повече. Аз мисля, че те няма спрат да се развиват. Мислиш ли, че от страна на федерацията може по някакъв начин да им се окаже още помощ? Разбира се, федерацията винаги може да ни помогне. Съжалявам, че виждам някои от старите организатори и деятели, които се проявява българщината в тях. Не им харесва това, че се появяват млади момчета, нови момчета, но нищо не е вечно. Ти си известен като човек, който не си хвърля думите на вятъра и винаги казва истината в очите, за да няма после сръдни и спорове. Да, точно така е. Всички знаят, че съм такъв. Мислиш ли, че в такъв случай те не помагат, а до известна степен пречат? Имам известни наблюдения тук от някои хора от съдийския състав, че се опитват да му пречат на Стефан. Но той е човек, който е с хъс и ще преодолее всичко според мен. Дай Боже да е жив и здрав, да намира пари и да го прави това състезание. След като празничното шампанско официално сложи край на награждаването, планинско шипка 2006 вече бе история, а присъствалите направиха своята равносметка. Дойде времето и за изводите. Планинското състезание Шипка 2006 коронова своите шампиони, а организаторите от FCO Racing се поздравиха с безаварийното му приключване. Само след седмица победените ще гонят реванш край Самоков, а победителите ще бранят позиции. For loving you. Speed, give me what I need. Yeah, white lightning. Let's speed on speed, on wheels on wheels. Speed, I'll let it bleed. Yeah, grease lightning. Let's speed on speed, on wheels on wheels. Seen a train full of pain on the edge of overload. Head and head, baby, you are gonna implode. I'm caught with crazy feelings that I can't explain. I got to save you, baby, or I'll die in vain. Blast me to heaven for loving you. Blast me to heaven just for loving you. В историята на къзанлъшкият автомобилен спорт остана още една славна страница, а за нас тя бе малко по-особена. Белязала 25-та годишнина от първия старт под Бузлуджа. Юбилей, който се опитахме да направим по-тържествен и който ни амбицира за предстоящите години. Heaven